Трудни ситуации в живота си имаме всички. Въпросът е как да излезем сухи от тези трудни ситуации и в същото време да научим урок. Защото както знаеш, тогава когато просто избягаме от една трудна ситуация, тя се връща отново и отново, макар и под някаква различна форма, докато не научим урок. И така, прекрасно и слънчево същество, в днешната ни среща ще ти кажа кой е най-важният въпрос, който да си зададеш тогава, когато си в трудна ситуация. Този въпрос ще направи две много важни неща. От една страна ще тръгне да те извежда нагоре, от втора страна ще направи така, че наистина да вземеш урока и повече тази ситуация да не се повтаря под каквато и да е формула в живота ти. Така че, настанявай се удобно, защото както винаги, вярвам, че ще ти бъда много полезна в днешната ни среща. И така, всички ние преминаваме през трудни ситуации. И ситуацията обикновено е нещо извън нас, нещо на което обикновено ние нямаме възможност да влияем и да променяме чисто фактически. И когато имаме нещо извън нас, на което не можем да въздействаме, онова, което единствено ни остава да направим е да упражним правото си на свободен избор, да променим отношението си към това нещо, което се намира извън нас. И така, какво е проблема? Проблема е нещо, което е едно препятствие, което имаме на пътя си. Само че много често правим така, че това препятствие вътре в нашите умове го правим толкова високо, силно и могъщо. Ние буквално го създаваме много силно и могъщо, така че след това много трудно да го прескочим. Ако обаче просто обърнем гледната точка, ако просто приемем, че едно препятствие идва в живота ни, за да можем да се научим да го прескачаме. Учейки се да го прескачаме, ние правим така, че нашите мускули стават по-силни, нашата воля става по-силна, нашето намерение да продължим напред става по-силна. И така, минавайки през едно препятствие, ние ставаме по-силни. Или казано с други думи. Ако просто приемем всяка трудност в живота си като една покана. Покана за разширение. Покана, за да станем по-добра и шлифована своя версия. Ето нещо, което веднага обръща отношението ти към тази трудност, която така или иначе няма как да и въздействаш самия ти. Тоест, това е нещо, което в момента не е в твоите способности да го промениш ей така с едно движение. Затова идва много важния въпрос. След като осъзнаеш, че това е покана за разширение, онова, което правиш е, че ти смъкваш трудността и я правиш много по-обозрима за прескачане. Защото когато препятствието е тук, скока, който трябва да направиш, е много по-огромен и много по-невъзможен дори в твоите възприятия, отколкото ако когато леко осъзнаеш, че просто имаш още едно препятствие по пътя си. И така, има един много важен и ключов въпрос, който много бих искала да запомниш. И всеки път, когато преминаваш през трудна ситуация, когато имаш някакви проблемни неща в живота за решаване, да си зададеш този въпрос. И той наистина ще те изведе и ще ти помогне да обърнеш гледната си точка. И този въпрос е следният. Слушай ме много внимателно и запомни много добре, запиши си го с златни букви в съзнанието, така че всеки път, когато имаш препятствие, да изниква този въпрос в мисълта ти и ума ти. И въпросът е, какво идва да ми даде тази трудност? Какъв урок идва да ми даде? Какво идва да ме научи тя? Какво иска от мен, за да подобря в себе си? В момента, в който си зададеш този въпрос, се случва нещо много важно. От проблема, към който изцяло си насочил вниманието си до този момент, ти със задаването на въпроса какво идва да ми даде тази ситуация, какво иска тя да науча аз, ти автоматично пренасяш погледа си от проблема към решението. А разликата във вибрационния стандарт от проблема към решението
е огромна. Защото докато вибрираш на честотата на проблема, колко е голям проблема, колко ти е трудно да го прескочи, защо този проблем е дошъл в живота ти, защо те наказва тази ситуация, ти вибрираш на честотата на проблема. Докато вибрираш на честотата на проблема, ти няма как да намериш решението, защото решението вибрира в друга честота. Решението се намира буквално в друго измерение. Това е една вибрационна разлика, която можеш да надскочиш именно с този въпрос. Когато има проблем и ти си тук, въпросът какво идва да ми даде тази ситуация? Какво има тя за мен? Какво ми носи като полезност тази ситуация? Какво имам да науча от нея? Какво имам да науча от тази ситуация? В момента, в който си кажеш какво имам да науча от тази ситуация, ти вече влизаш в една друга честота. И може би веднага, заедно с мен, докато ти говоря това, усети облекчението, усети как се промени твоята нагласа и твоята вибрация. Защото когато тръгнеш да се настроиваш на честотата на решението, да търсиш решението, да вземеш доброто от една ситуация, ти автоматично се настроиваш на честотите на решението. А проблема и решението са две коренно различни вибрации. Докато вибрираш на честотата на проблема, ти няма как да срещаш нищо друго, освен още и още проблеми, които да те затрупват. В момента, в който влезеш на честотата на решението, започвайки да търсиш решението, ти малко по малко започваш да привличаш неща като решения, които да ти идват на ум, хрумки, някакви идеи, някой ще дойде и ще ти подскаже нещо, ще срещнеш подходящата статия, може би един точен лайв ще дойде в точния момент, само защото ти си променил твоята лична вибрация и тя вече не извиква проблем, тя вече започва да извиква решение. Какво идва да ми даде? Какво имам да науча в тази ситуация? Ето това е най-ключовия въпрос. Защото в момента, в който осъзнаеш именно това, в момента, в който започнеш да търсиш какво има да ми даде тази ситуация, ти вече коренно си променил начина по който се чувстваш. И така, може би тази ситуация идва да ме научи да стъпвам малко повече на себе си. Може би тази ситуация идва да ме научи, че прекалено малко, прекалено на заден план поставям себе си. Може би тази ситуация идва за да ме направи по-силен, да ме научи повече да се свързвам със своята интуиция и повече да й се доверявам, защото аз предусещах някакви неща. Може би тази ситуация идва да направи така, че да развия своята воля и последователност. Може би тази ситуация ще ме предпази от по-лоши ситуации, в които аз ще се науча да различавам хората, които ме доведоха до тук и следващия път, може би от нещо по-тежко, тази именно ситуация ще ме спаси. Може би тази ситуация идва да направи така, че да ми покажа кои са истински важните и ценните хора до мен, защото може би забравях да ги ценя в насочване на вниманието си към едни други хора, които само грабеха моята положителна енергия. Може би тази ситуация идва да ме научи повече да се грижа за себе си. Може би тази ситуация идва да ми покаже колко ценен съм с това, че съм различен от всички останали. Тази ситуация със сигурност, която определяш като трудност, идва да ти даде нещо много ценно. И ако ти още преди да си е изстрадал безкрайно много, си зададеш въпроса, какво идва да ме научи тази трудност? Какво ще получа за себе си, прескачайки тази трудност? Какви качества ще усвоя? Какви качества ще придобия за себе си, успявайки да се справя с тази проблематика, в която се намирам в момента? Ако ти това си го зададеш в първия момент, защото това е най-важният въпрос, който да ти изникне в съзнанието, нещата и погледа, който ще имаш към същата ситуация, ще бъде коренно различен. Нека сега ти разкажа една притча за един ученик, който отишъл при своя много мъдър учител.
Отишва и му казва така: учителю, преминавам през много труден момент. Имам огромна болка на сърцето си. Изключително ми е невъзможно да се справя с нея. Помогни ми и ми кажи, дай ми съвет какво да направя. Учителят му казва така. Той бил много мъдър, както учителите във всички притчи, за които ти разказвам. И му казал така: донеси ми една чаша с вода. Ученикът отишъл и донесъл една чаша с вода на своят учител. След което учителят казал така: сега ми донеси една шепа сол. Напълни шепата си с сол. Ученикът отишъл при своя учител и му показал шепата с сол. Ето тази шепа, която държиш в ръката си, ето тази сол репрезентира твоята болка, трудността, през която преминаваш. А сега бих искал, каза учителят, да вземеш чашата с вода и да изсипеш цялата сол от шепата си в чашата с вода. Ученикът направил именно това. Изсипал солта в чашата с вода. Учителят му казал така: разбъркай добре солта в чашата и я опитай. Ученика много добре знал какво ще се случи, но въпреки всичко изпълнил за ръката на учителя си. Разбъркал солта, отпил от чашата. Какво усещаш, каза учителят. О, толкова е солена тази вода, каза ученикът. А сега си представи, каза учителят, че същата тази шепа и я изсипваш в едно голямо езеро. Какво си мислиш, че ще стане със солта? Попита учителят. И ученикът каза: о, солта дори няма да се усети. Езерото, ако е било сладко, то ще остане сладко. Ето това е поуката, каза учителят. Твоята болка е солта. Зависи в съда, в който ще избереш да я разтвориш. Ако я поставиш в малък съд, в малка чаша, разбира се, че солта ще насити цялата вода и тя ще бъде изключително солена, наситена с твоята болка и трудност, през която преминаваш. Но ако я сипеш в голямото езеро, солта дори няма по никакъв начин да го промени. Урокът е да се разшириш. Ако не можеш да превъзмогнеш болката, ако няма как да направиш болката по-малка, то тогава разшири себе си. Разшири себе си, така че тази болка да не те докосва. Една изключителна притча, която аз много обичам, защото тя ни напомня, че всяка болка идва, за да ни донесе разширение. Всяка болка идва, за да ни донесе нещо важно и прекрасно за самите нас. Всяка болка не е, за да ни накара да се чувстваме зле, а за да доведе до разширение. Всяка болка е покана за разширение. Какво идва да ми донесе тази трудност? Какво идва да ме научи? Какво имам да взема от нея? В момента, в който си зададеш този въпрос, в момента, в който си отговориш на него, автоматично начина, по който гледаш на проблема и големината на болката, ще се промени. Наблюдавай това, използвай тази техника, запомни я добре от мен и винаги, когато усетиш, че имаш препятствие, което да прескочиш, препятствие, за което още мускулите и волята ти не са достатъчно готови, препятствие, което ти се струва непреодолимо дори на моменти, задай си именно този въпрос. Какво идва да ме научи? Какво имам да взема от тази ситуация? Какво тази ситуация има за мен? И тогава ситуацията от проблем ще се превърне в истински дар. Защото ти ще си съумял да промениш твоята гледна точка към ситуацията. Когато промениш твоята гледна точка към ситуацията, ти ще промениш вибрационното място, на което стоиш. Когато промениш вибрационното място, на което стоиш, ти ще промениш способността на Вселената да ти изпрати точния отговор в точния за теб момент. Докато седиш на частотата на проблема, дори решението да циркулира някъде около теб, ти няма да имаш сетивата, за да го видиш и да го осъзнаеш. Много вярвам, че съм ти била полезна с тази наша среща и вярвам, че ще се изпълниш с оптимизъм
през който ще преминеш през деня ти напред. Благодаря ти, прекрасно и слънчево същество, че отново споделихме тези безценни мигове заедно. Прекрасен ден, усмихни сърцето си и почувствай, че ако има трудност, то тя е, защото имаш път за разширение. И още нещо, много важно, което искам да споделя с теб. Когато човек започне да учи науката за вибрациите, както я наричам аз и в която те въвеждам всеки път малко и полека, трудностите се преодоляват с много по-голяма лекота, започват да се разреждат, стават все по-приятни и все по-учещи ни да взимаме уроците. Все повече се разреждат, стават все по-малко и все по-леки за преодоляване. Защото когато се учим как да живеем спрямо всичко, което е около нас, когато се научим как да сътворяваме, как да участваме в създаването на нашата реалност, то тогава живота става все по-прекрасен. Да, прекрасно и слънчево същество. Животът е прекрасен, защото ти самия ставаш все по-прекрасен. Вълшебни и много медени за съдните ти. До скоро! Чао-чао!